Здравейте, пълници на Оскокус. Това са аз, колкото ми става. Да! Срещаме се отново след геноцида. Сега ще ви покажа какво съм направил за вашия град. В услуга на обществото, първото, което направих е естествено да се отърва от таксиджиите. Всички работещи в строителния сектор, ето, направил са ви банки и магазини, които може да чуквате, за да не ви се налага вие да ги правите. Специално с вас створих ловния и риболовния сезон. Батанца! И естествено, навсякъде, по всяко време, има материал. Внимавайте обаче, някой да не ви го вземе. За всички Вин Дизели, ново приложение във вашия телефон, за да си организирате гонки. Осигурили сме паркоместа към всяка къща, достъп до балкончета и други гризотийки. И най-доброто, за скъсаните си раци, може да живеете цялото гето в една единствена къща. Не на последно място, полицията оборудвана с по-добра система, която ще им позволи по-лесно да натегат таксиджиите. А за по-предприемчивите от вас и като мен, може да си отворите собствен бизнес и да ме накарат да се гордея с вас. Има още супер много нови неща, за които ме мързи да ви разкажа. Лос Кокос отваря врати на 30.10. Толкова от мен, колкото унжетовата!